Търсиш външно и компактно SSD, а може би бързина и удобство? Jar Computers представя Transcend ESD 420, магнитен, портативен, създаден за хора, които работят в движение. Благодарение на магнитния дизайн, той се закрепя директно към iPhone модели или към устройства и кейсове с магнитна повърхност. Идеален за снимане, пътуване и бърз бекъп. ESD 420 предлага скорости до 2000 МБ в секунда на запис и четене, което позволява директни записи на 4K ProRes видео от съвместими iPhone модели. Размерът не е проблем, защото има варианти до 4 терабайта. Така може да имаш достатъчно място за 4K и 8K видеа, снимки с висока резолюция и тежки проекти. Корпусът е изграден по военен стандарт MIL STD 810G, а вашите файлове са подсигурени с 256-битово AES хардуерно криптиране. Вземи го от Jar Computers в цвят Champagne Gold или Iron Grey и запази твоите проекти.